Колеги, искам да спомена един изключително интересен пациент от множеството, които са включени в проучването, което публикувахме. Това, например, е един пациент на 70 години, мъж, който е с, разбира се, исхемична болест на сърцето, дислипидемия, артериална хипертония, с сериозни прояви на сърдечна недостатъчност, трети функционален клас по НИХА и, разбира се, с пълния комплекс терапия. Клопидогрел и аспирин поради факта, че има преживяна коронарна интервенция, диуретик фурозамид, бета-блокер бизопролол, арни, ентресто, спиронолактон, също форксига. И на фона на тази терапия, между другото, той нямаше индикация да се имплантира CRT, тъй като не отговаря на критериите, няма ляв бедрен блок. И има фракция на изтласкване на лява камера, 26%. Той имаше, както виждате, терапията, която е практически комплексна по гайдлайна. Съдържа основните компоненти с основните класове медикаменти. И въпреки това има фракция на изтласкване 26%, без да има индикация за CRT, тъй като няма ляв бедрен блок. И на следващия слайд също се вижда ехографската находка, която показва наистина именно това. Силно дилатираната лява камера с глобулозна конфигурация на камерата, с голяма митрална регургитация, дилатация на лявото предсърдие и всъщност след суплементацията се оказа, че неговата помпена функция се подобри именно след добавянето на Амендкора към тази комплексна терапия, която беше взимал повече от 6 месеца. Тоест единствената разлика, на следващия слайд ще видите, че единственото, което променя де-факто както неговото качество на живот, така и фракцията на изтласкване на лява камера, която в течението на времето дори се подобрява. Т.е. колкото по-дълго време той взима Амендкор, фракцията на изтласкване на лява камера първо се подобри до 33% и след това до 47%, без да има никаква друга разлика от гледна точка на терапията. В следващия слайд ще видите, че това, което ви разказваме, е наистина впечатляващо. Виждате, че тази глобулозна лява камера редуцира своите размери и също и архитектоника, конфигурацията, която, разбира се, изключително много наподобява здравото сърце в случая. Сами разбирате, че при положение, че фракцията на изтласкане се доближава до 50%, това е нещо, което очакваме.